Давай, давай, Орсе, не се душли, не се душли, давай, давай, давай. Тука ли стоиш, са? Тука ли стоиш? Да. Е, тук един, тук един, тук един, тук един. Е, там е на стена. Пази там, пази там, да, пази там. Убих един. Един долу. Има един там на далечната стена. Оп! Идеално! Един убит още! Ти къде си е? Тук. Добре, аз ти пазя отзад, аз ти пазя отзад. Да, да, да. Усетихме се. Да, да. Брат, тук си още, нали? Добре, окей. Викай, ако има нещо. Поне викай силно. Отзад. Отзад не идват, отзад не идват. Къде на стълбите? Това
Това е жорката най-вероятно, видя го, ето там. Пази си там. От моята страна. От тази страна дойде в гръбния, да знаете. Еми и на стълбите вляво. Убит! Много, да. Аз не мога да се вижда връзе. Да. А тук е малко не бомбата. Добре, да вземам, ще вземам. Май, да. Май, да. Мале. Ей, какво стана тук? Какво става човек? Колко време има? 45. Ти няма мартил. Да. Къде? Еми, дайте. Ама те вече взеха бомбата според мен. Ще ми я съм взел. А? Абе, на третия етаж играем ли не последно? Не, ме му бих от третия етаж, викам играем и не, извинявай. Сега на бомбата има един техен със сигурност, така че дайте го ръчна. Айде. Къде е бомбата в тема? Нагоре. Айде, Старт, бе, старт. Старт, давай, давай, горе, момчета, бомбата е горе, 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 горе. Давай, в дясно е чисто.